какво искаме да споделяме на този курс. Първо мисля, че хубаво да започнем с здравейте! Това ни е първото видео, което правиме в рамките на курса. Това, което един курс би дал, това, което нашият курс би ви дал, е един концентриран опит от близо 6 години съвместна обща практика и опит с Лила и с това поле и много различни казуси, с които сме се срещали и сблъскали по време на тези процеси с вече стотици хора, които са минали през това преживяване заедно с нас. Обучението е начин, който ние можем вече да ви даваме неща, които няма да намерите в книжките. Това е нашият опит, особено относно началото на игра. Тази шестица, първа шестица, която за мен е енергия, процес на влизане, точно символика на Зара и точно първата стъпка в полето, защото според мен това е много централно. И ако си загуби човек или водач на Лила в процеса, или вие когато ще играете, ще изследвате Лила, това е точка на влизане, това е началото, което може да се връщате и там има много информация, много съобщения и ние искаме да споделим точно тези полета. Това ще бъде фокус на обучение, ще споделим каквото ще си дойде в процеса. Ако си загубите някакво скеле, което ти ни хареса, защо аз да е някаква база, нали? Защото това е нашият личен, уникален, автентичен опит, който имаме с играта, който за нас е изключително ценен и чрез него самите ние се развиваме всеки път с всяка една игра, с всеки един процес. И само искаме да споделяме по принцип себе си и този съвместно взаимодействие, което правим. Това е целта. И това е точно взаимодействие между мъжка и женска енергия, който ти обогатява, а не ти свива. И да ви покажем една гледна точка, която просто може да ви обогати вашия поглед към процеса и да ви помогне да се надгради това, което ще правите или въобще начин, по който ще изследвате себе си. Идеята да си кефваме. По принцип създаваме едно поле, в което има мъжка, женска енергия, в който има опит от всеки един от нас и ние ви каним в този поле, за да сте много важна и ценна част от този поле и ние да си обогатяваме в този процес. Има поле и ще има един процес, един път в рамките на игра на Лила. Заповядайте! Да, всеки, който по някакъв начин се чувства призован от полето и въобще от, може би дори от нашата енергия и не е сигурен точно поради каква причина, добре дошли сте. Дори може да ни пишете, да ни зададете въпроси, ако имате различни. Това тук е много важно също да вметна, понеже тръгнахме с въпроса, аз ще мога ли да водя Лила. Това обучение въобще няма за цел да ви научи, да ви подготви да станете водещи на Лила, нито е за хора, които искат да бъдат водещи. Същевременно е за такива хора. Какво означава това? Ако вие просто искате да опознаете себе си на някакво по-дълбоко ниво, от гледна точка на въобще на взаимоотношения, на взаимодействия, през мъжко-женския принцип, чрез полето на Лила и цялата мъдрост, която то крие, и имате някакви лични мотиви, просто чувствате, че ще е полезно за вас самите на лично ниво, прекрасно. Това обучение ще ви свърши много добра работа. Добре сте дошли. Ако вашата цел да водите Лила, било то само за себе си да го използвате като един допълнителен инструмент, както и Лина често го ползва за получаване на определени насоки, или пък да изследвате полето повече с приятели, също с идеята в някакъв момент да го ползвате професионално във вашата практика, ако имате такава, или да стартирате сега практика чрез самата игра, което също е вариант. Отново това обучение е за вас. Защото това е основата, през която се минава. Както такава за мен обща цел, защо го правим, за да ви вдъхновим да изследвате себе си и светът чрез Лила. На полето, когато ще играете сами с други хора,
ще водите на професионално ниво, ние ще споделите само себе си, само своят живот, своите истории, обучения, които сте преминали. Вие ще споделяте своето поле, което ще бъде допълнено с полета на играчи, които ще идват при вас. И там процес ще се разкрива и тази магия, която се случва в процеса на Лила, вие вече я усетили, когато играехте Лила, или може би когато чухте истории от приятели, които играли Лила. И ние искаме само да ви концентрираме внимание, нали, да има магия в този процес и няма край на изследване. Ние все още сме изследвачи на този поле и този процес на създаване на курс, на водене на този курс е пак едно от начин да изследваме поле чрез обединение на мъжка и женска енергия. Да. Да, това е. Да, затова вие сте готови към изследване и че този път няма край и само да има вдъхновение, само да слушате себе си, следвате себе си и да си намерите учителя, добра компания, която ще ви подкрепи в това нещо, за да можете да се изразите и своята уникалност, си намерите отговори и връзка с себе си, че това е за вас и поне заслужава се да се опита. А после резултат, плодове ще ви показват колко този път е за вас, колко тези водачи са за вас, какво точно искате, какво не искате. Това е процес, който спира само когато спира живота. Да, и всъщност това е, нали, това е и самата Лила, играта на живота, това да бъдем по-игриви със самия живот и да намираме тази игривост във всеки един процес. Това любопитство, този интерес, тази страст, с които да подхождаме към всичко. И понеже след няколкото взаимодействия, които имахме помежду ни, за да все пак да усетим, да по някакъв начин да стиковаме енергията, да видим ще откликнат ли една на друга за този общ проект. И всъщност точно това открихме, тази обща страст, това любопитство и този интерес и тази игривост към самия процес. Тези неща ги открихме в нашия съвместен процес и той всъщност за това се случва в момента и за това тече и за това ще се роди и ще се радваме много да станете част от това ново раждане, тази Манушия Джанма. Манушия Джанма. Кликнете на лайка, споделете видеото. Това е, може би. Да, супер.